Уважаема госпожо Председател, дами и господа народни представители! През последните няколко години една част от политическата система в България постепенно и последователно стана заложник на прокламации за генерална съдебна реформа. Отначало тези прокламации бяха подети от партиите в коалицията „Демократична България“, а впоследствие след появяването на „Продължаваме Промяната“ бе похваната и от тях. Тези глашатаи за съдебна реформа използваха тези прокламации за един нескончаем лов на избиратели и в една постоянна предизборна програма. С времето те надскочиха себе си и започнаха да говорят за конституционна съдебна реформа. От телевизионните студия и от тази трибуна те въртяха една и съща плоча с заучени фрази като механизъм за разследване на главния прокурор, независимост на съдиите, контрол върху Висшия съдебен съвет и други. Пределно разбирайки, че те не разполагат нито с възможностите и капацитет да направят това, нито пък с подкрепа, която да направи възможна подобна съдебна реформа, такава каквато те развяваха като знаме на своите предизборни кампании. Апотеоз на тези прокламации бе постигнат в 49-то Народно събрание, когато тъй наречените съдебни реформатори от ПП-ДБ не се посвениха да се коалират с ГЕРБ и ДПС, срещу които няколко години водеха своите предизборни кампании, но не за да променят Конституцията, не за да направят реална и адекватна реформа в съдебната система, а само и единствено за да разпътчетосат държавната власт и да позволят парцелирането и от страна на ГЕРБ и ДПС, а пък за тях каквото им остават от държавната софра. Но тъй като нещо все пак трябваше да бъде представено на обществото, за да оправдае тази коалиция между ГЕРБ, ПП-ДБ и ДПС в 49-то Народно събрание, това сговорно и послушно евроатлантическо мнозинство прие само в рамките на 15 дни между 5 и 20 декември промени в Конституцията, които обърнаха надолу с главата ръководството и функционирането на върха в съдебната система. Показателно е, че за да го направят, същите тези евроатлантици от това същото мнозинство инсталираха и двама конституционни съдии, надявайки се те да подкрепят промените в Конституцията, които те направиха. И отново и тук от ПП-ДБ бяха изиграни, защото целта на това упражнение бе друга, а именно да бетонира непрекъснатото управление от страна на ГЕРБ и ДПС дори в служебните правителства, а прокламираната съдебна реформа стана просто една разменна монета на узурпирането на изпълнителната власт от ГЕРБ и ДПС, именно за сметка на прокламации за конституционна съдебна реформа. Но се върнем на конституционните промени. Освен че бяха неподкрепени от цялата юриспруденция, определени като неработещи и безсмислени, те никога и не можаха да произведат своето действие в глава съдебна власт в Конституцията. Защо? Защото същото това евроатлантическо мнозинство никога не прие и съпътстващото тези промени законодателство, просто защото не може, не знае как да го направи, а се оказа и че никога не го е искал. Какво направихме ние от ВЪЗРАЖДАНЕ? Първо, многократно предупреждавахме, че тези промени противоречат на нашия основен закон – Конституцията. Второ, ние гласувахме против тях, защото те са противоконституционни. Трето, когато впоследствие президентът Румен Радев се втурна да бори отнетия му контрол върху служебните правителства, преценявайки, че това е най-важното за него от цялата тази гавра с Конституцията, то ние от ВЪЗРАЖДАНЕ, заедно с ИТН и подкрепата от общо 48 подписа, които са необходими, ние оспорихме всички конституционни промени, включително и тези в глава съдебна власт. На 34 страници ние развихме съображения защо това, което бе представено като конституционна съдебна реформа от евроатлантическото мнозинство, всъщност противоречи на органичния закон на Република България
и защо не трябва да бъде допускано то да произвежда своето действие. Какъв бе резултатът? В петък Конституционният съд се произнесе с решение, с което важи всички наши съображения против тъй наречената конституционна съдебна реформа. Съображенията, които ние развихме в нашето единствено конституционно искане до Конституционния съд, че тези конституционни промени нарушават основни принципи на действие на Конституцията, като принципа на правовата държава, принципа на независимостта на властите, принципа за разделението на властите, многократно бяха преповторени на 96 страници от решението на Конституционния съд. Така, благодарение на нашето искане до Конституционния съд, ще бъде възстановен досегашния ред на управление и функциониране на съдебната система и поне засега няма да бъде позволено нейното пълно овладяване, което беше главната цел на тези, които представяха пред обществото, че всъщност искали да направят някаква съдебна реформа. Благодарение на нас и на нашето искане до Конституционния съд няма да бъде допуснато следното, и цитирам от решението: несъответствие с основни принципни положения на функционирането на съдебната система, политизиране на ръководството на прокуратурата, нарушение на баланса между властите и неяснота до степен нефункционалност и неразбираемост на предложените конституционни промени и други унищожителни мотиви в това решение на съда. Показателно е, че дори инсталираните двама конституционни съдии, един от които дори бе гласувал за тези конституционни промени преди това, не помогнаха, за да се случи това пълно овладяване на съдебната власт през Конституцията. Така глашатаите на тази конституционна реформа останаха с празни ръце и сега мълчат пред техните избиратели и не могат да оправдаят убийствения танц, който играеха с ГЕРБ и ДПС и продължават да играят и в този парламент. Мълчат и в тази зала за отменените техни конституционни промени и ще продължават да мълчат и в започващата предизборна кампания, защото не могат да осмислят своето политическо съществуване, разяснено на 96 страници от решението на Конституционния съд. И ще мълчите, клети евроатлантици, защото вашата съдебна реформа е нефелна и изпразнена от съдържание, като този празен бял лист, от който ви четох досега. Оставам ви съдебната реформа тук. Благодаря ви.